Здравей! Радвам се отново да се срещнем на постелките. А ако не сме се срещали до сега, аз съм Хриси и ще се радвам да практикуваме заедно. Тази практика е за облегчаване на болката в кръста. Ще са ти необходими одеяло, едно голямо или две нормални блокчета и две възглавници. Ако нямаш тези неща, като йога материали, импровизирай с това, което имаш наоколо в къщи. Тъй като тази практика е за облегчаване на болката в кръста, трябва да имаш предвид, че когато има болка в кръста, трябва да се намери проблема и да се работи след това редовно и комплексно с цялото тяло, за да се облегчи перманентно или за дълъг период от време. Приготви си каквото ще ти е необходимо и да започваме. Преди да започнем с практиката, искам да те запозная с моята 6-седмична йога програма. Създадох я, за да ти помогне да започнеш йога по ясен, структуриран и безопасен начин. Програмата включва 10 видеа на запис с подробно обяснение на позите, седмичен план и практики за сила, гъвкавост и отпускане. Подходяща е както за напълно начинаещи, така и за активни хора и практикуващи, които искат стабилна основа. Линкът е под видеото. А сега да започнем практиката. Първо, сядаме върху петите си и раздалечаваме леко коленете. Ако тук не е възможно да седнеш върху петите си, сложи одеяло под таза, между петите и таза. А ако проблемът е в това, че глезените не могат по този начин да стоят, сложи едно навито одеяло под глезените. И вече, ако е необходимо, може и допълнително опора и под таза. Изпъваме гърба, прибираме корема леко назад, като опашката насочваме надолу и започваме да изтегляме напред гръбнака, като центъра на тежест се остава при петите. Отдалечаваме раменете от ушите, прибираме корема към гръбнака, но спускаме гърдите надолу. Поставяме длани долу и с тях избутваме, за да можем допълнително да издължим гръбнака. Слизаме до там, докъдето можем. Обърни внимание на долната част на гърба и как тя се изтегля напред. Вдишваме, поглеждаме напред и се изправяме. Изпъваме лявата ръка и ротираме торса в линия с дясното коляно. И от тук изтегляме гръбнака по дясното коляно, по дясното бедро. Може да си помагаш с едната ръка, за да ротираш леко торса и да не изпускаш тежестта от седалищните кости надолу към пода. Доколкото е възможно, се опитваме еднакво да издължим напред двете страни на торса. Да не се получава така, че едната е смачкана. Изпъваме ръце, натискаме в пода. Пак с вдишване се изправяме и се насочваме в посока лявото коляно. Вдигаме дясната ръка
И издължаваме. Посукваме торса. Изтегляме. Провери дали дясната седалищна кост не се надига и я върни отново към дясната пета. Изравни двете страни на торса, доколкото е възможно. Дишваме. И се изправяме. Лягаме по гръб. Ще ползваме колан. В случая няма значение какъв ще бъде. И краката ще бъдат срещу стена. Можем да сложим опора под главата, одяло или ниска възглавница. Преди да изпънем краката, повдигаме таза, завъртаме го, така че да подвием опашката и след това изпъваме краката към стената. Трябва да имаме контакт на ходилата с стената. Имаме примка на колана или два свободни края на колана. Сгъваме десния крак в коляното и слагаме колана на петата. Придърпваме към нас коляното и от тук изпъваме петата нагоре. В идеалния случай тук кракът ще бъде на 90 градуса, точно срещу тавана, а левия крак натиска в пода и към стената. Но ако долния крак много се надига от пода или този не може да се вдигне, така че да сочи към тавана, сгъни опорния крак, но поддържай десния, горния изпънат и петата е срещу тазобедрената става. Раменете са долу, кракът е изпънат и натискаме петата надолу към таза, към ямката на тазобедрената става. Тук обърни внимание двете страни на торса отново да се издължават еднакво. Да няма повдигане на седалищния мускул и завъртане на бедрото навътре, а да бъде издължена дясната страна. Цялата долна част на гърба лежи на пода. Вътрешната част на крака се изтегля нагоре към тавана. Сгъваме десния крак. Изпъваме го към стената или стъпваме с него на пода. Изгъваме левия. Повтаряме същото с него. С ходилото си представяй, че стъпваш към тавана.
Така че не трябва нито да е на шпиц прекалено, нито пък на контрашпиц. И дръпни с колана петата надолу към таза. Ако опорният крак е изпънат, той трябва да е много стабилен и максимално да обира пространството между бедрото и пода. Дишането е нормално. Ако тук ръцете те болят да държиш, може да прокараш вътре през китки и да държиш по-лесно. Но това не означава пак, че трябва да държиш крака единствено на силата на ръцете. Трябва да работиш с краката достатъчно активно, че ръцете само да помагат. Добре. Изпъваме левия крак. И сега отново ще вдигнем десния. Можем да сложим една възглавница тук близо до таза, за да ни помага, когато спускаме крака в страни. Сменяме крака, вдигаме десния. Тук или хващаме колана по-близо към ходилото, а ако имаме примка, правим примката по-малка, там където можем да я хванем. Кракът е изпънат. Както преди малко казах, другият може да бъде сгънат в коляното, но отново активен към пода. И от тук завъртаме тазобедрената става навън, на десния крак и спускаме крака в страни, без да отлепяме лявата страна от пода. Пак отдалечаваме десния седалищен мускул, придвижваме го към стената. Тук можем да подпрем ръка на болстера. Ако левия крак е сгънат, то тогава го спусни и него леко в страни. Десният крак е хубаво изпънат. Коляното сочи към рамото. И отново стягаме двете страни на таза така, че да врежем тазобедрените стави в ямките им. И да подравним двете страни на долната част на гърба да лежат на пода. Тук има тенденция да се отлепя лявата страна, затова ние стабилно я връщаме към пода и ползваме опора. Още няколко вдишвания и издишвания. Връщаме крака горе и сменяме с другия крак. Подреждаме тялото по пода, коригираме ако трябва разстоянието от стената. Изпъваме лявата ръка, захващаме. Ротираме лявата тазобедрена става навън и спускаме крака.
Крака е изпънат и стягаме, дърпаме бедрените кости към таза. Раменете са на пода, долната част на гърба е на пода и цялата дясна страна на тялото остава на пода. Последни 2-3 вдишвания. Връщаме крака нагоре, освобождаваме го от колана и го изпъваме към стената. Сега ще спускаме десния крак наляво. Затова се слагаме опора в лявата страна. Отново подравняваме. Долната част на гърба да лежи на пода. Изпъваме краката. Взимаме колана. Вдигаме десния крак горе. И сега държим колана с лява ръка. Дясната изпъваме в страни по продължение на рамото. И от тук завъртаме цялата долна част на тялото от корема наляво. Тоест завъртам ляво ходило наляво и десния крак спускам наляво. Но дясното рамо не отлепям от пода. От тук изблъскваме десния седалищен мускул към стената. Ще е хубаво, ако продължиш да имаш контакт с лявото ходило към стената. Тук можеш да натиснеш десния лакет и допълнително да подредиш горната част на гърба на пода. Разтегли в противоположна посока дясното рамо и десния седалищен мускул. Краката отново са изпънати. И с дишване връщаме крака горе, освобождаваме го и го изпъваме. Преместваме опората в другата страна. Подреждам тялото, изпъвам левия крак, захващам с дясната ръка колана, стабилизирам лявото рамо на пода и от тук завъртам цялата долна част на тялото от корема надолу надясно. Подпирам на опора и избутвам левия седалищен мускул към стената. Подравнявам допълнително горната част на гърба по пода и наблюдавам усукването.
Още 2 вдишвания. И дигаме крака горе. Освобождаваме го. Изпъваме гърба и краката по пода. За малко тук само ще наблюдаваме контакта на краката с пода. Дали долната част на гърба успява да допре пода. И се завъртаме надясно, за да си подготвим опората за Сетабандха, Сарвангасана. Вдигаме си височината, която е до стената на 2 възглавници. Долу-горе, колкото и на височината, която ще имаме под таза. Можем да си сложим някаква опора под раменете. Но раменете и главата трябва да са на една височина. Тук под таза можеш да използваш едно широко голямо блокче или 2 от по-малките блокчета. Лягаме. Гърба е на пода. Повдигаме таза. И слагаме блокчето под сакрума. И като изпънем краката, и гледаме да имаме контакт с стената. Пръстите на краката сочат леко навътре. Натиск в лакти и отместване на раменете назад. И отпускаме ръцете тук встрани или тук. Цялата предна повърхност на тялото се обтяга активно от пръстите на краката до гръдната кост. Вътрешните бедра натискат надолу към пода леко, а опашката се насочва към петите. Раменете са хубаво назад, лопатките в гърба и няма тежест върху главата. Челюстите са отпуснати, мускулите на лицето също. Ако правиш за първи път тази поза или не я правиш често, може да ти е малко некомфортна или да ти се струва интензивна. Ако неудобството е малко, продължавай да я правиш. Ако изпитваш силна болка в кръста от тази поза, тогава смъкни блокчето на по-ниската височина и опитай така. Но махни един болстер, една възглавница, така че петите и таза да са на една височина. Хубавото на работата с йога материали е, че може да ги нагласяш според тялото си, според своите нужди. Наблюдавай дишането. То е нормално. Може да е
Една идея по-издължено от обикновено, но няма напрежение, няма усилие. Нека да стъпим на пода. Ако усещаш слабост в таза, захвани с две ръце и го повдигни нагоре. Отмести блокчето страни и направи няколко пружинирания нагоре-надолу. Спусни цялата долна част на гърба на пода и без да отлепеш долната страна на таза от пода, придърпай коленете към гърдите. И направи няколко малки кръгчета, които масажират таза. Добре. Да завършим с шавасана. Ще оставим бедрата и подбедриците на височина. Ще се уверим, че цялата долна част на гърба лежи на пода. Седалищните мускули са избутани към стената. И имаме малка опора под главата. Отместваме лопатките назад в гърба, отпускаме корема надолу и отпускаме ръцете в страни. Затваряме очи и насочваме вниманието си навътре. Наблюдаваме отделните части на тялото и усещанията в тях. И отпускаме навсякъде, където открием напрежение. Използваме фазата на издишване за облегчаване и за отпускане още и още малко.
Наблюдаваме дишането, без да го контролираме. Поддържаме тялото релаксирано, неподвижно, докато умът е буден. Ако имаш повече време да останеш в тази поза, направи го. Ако си в комфорта на своя дом, това ще е супер. А иначе се подготвяме, че ще се изправим. Размахваме пръстите на ръцете, на краката. Поемаме си дълбоко въздух и се завъртаме надясно. Правим няколко вдишвания и издишвания на дясната страна. И след това се изправим. Надявам се да се чувстваш добре след тази практика. Ще се радвам да ми оставиш коментар как е минала при теб и да практикуваме отново заедно. Намасте!